Всеки един от 8-те кандидати ще трябва да докаже, че именно той е достоен да се превъплати в образа на най-известния българин в света. Започва "Вече играеш, Стоичков". Момчета, здравейте! Радвам се ви видя. Намираме се в ясно поле. Казвам го с ясната представа, че днеска не е много ясно, но пък ще ви стане ясно защо сме тук. Защото именно от тук тръгва историята на рода на Христо Стоичков, футболиста, прославил България по целия свят. Намирам се на стадиона в село Ясно поле и предполагам ще играем в футбол. Никога не съм бил в Ясно поле, ма пък е свързано горе с името ми. Ясен, ясно, казвам, добре, може пък да се получи нещо хубаво. Само мога да гадая. За да може обаче да се превъплатите в образа на някой, трябва да имате много добра представа що за човек е, не просто да познавате легендата. Кой най-добре може да даде представа за даден човек и да ви обясни какъв е, кой е? Кой друг, освен родната му майка? Имам огромното удоволствие да ви представя и да ви запозная с майката на Христо Стоичков, госпожа Пенка Стоичкова. Тази жена излиза с невероятна джогинг стъпка и направо ни зарежда душите догоре. Чест казвам, не означава дали това е майка му, понеже е в страхотна форма за тези години, респект и почитание. За пореден път се убеждавам, че възрастта е само цифра. Всичко е дух, енергия и начин на мислене. Добре дошли, младежи! Радвам се да ви видя. Сега ще ви дам една топка, да видя кой какво прави. Ляв, дясен. Само на яйцо номерата да не правите. Що, дошло ти е до тук? Нали? Жената не само, че е във форма, тя е със страхотно настроение. Дойде и ни зареди с енергия. Нас тук наредили 8 цървули, а дойде тя и направо ни усмихна се едно. Тя беше нашето слънце днес, в този мрачен ден. Да, момчета, не така. Аз забравих си взема свирката. Получебник! Доктора идва. Ако искате да спираме, защо? Загряхте ли са? Да не се изпотите. Виж, че ни прецени за около 5-10 минути. Някой по-добре, някой по-зле. Вярвам, че тази среща ще ви е много полезна. Вземете всичко от нея. Пожелавам ви успех и ви оставам на Пенка. Чао! Довиждане или? Чао! Чао. Благодаря, няма нищо. Уникална изненада. Добре дошли. Добре заварили, много ми е приятно. На медищото. Заповядайте. Как се казвате? Майко, здравей! Искам да въпитам едно нещо, че не съм виждал отдавна. Какъв бях аз като дете? Кротко, скромно и умно. А какъв бях като ученик? Среден ученик. Какъв съм като приятел? Като приятел, добродушен. Твърд си, обаче имаш добър характер. На място. Точно. Вече мога да мина сериозно. За мен е изключителна чест. Казвам се Йордан. Вашият син е за мен мой идол, тъй като аз не съм израснал в България, израснал съм в Италия.
Още когато играех в Италия, ми даваха номер 8 и ми викаха Стойко, Стойко, Стойко. Левичар съм като него. Еми добре, С десния крак само се подпирам. и аз съм такава. И аз съм левичарка. И в Италия ми казваха, че имаме допирни точки с вашия син. Възможно е. Защото отварям една скоба от спортна злоба и ударих моя треньор. Нямате ли спорт да злоба, нищо не става. Това трябва да ви е пределно ясно. Само напред и никога назад. Абсолютно. Това ви пожелавам. Всичко добро. Всичко да. Извинявам се. Ами, разстроя ме факта, че първо съм пред майката на най-големия футболист в нашата страна и мой идол, мога да кажа. И се развълнувах много, защото тази жена е дала всичко от себе си той да стане Христо Стоичков. И да срещнеш такава личност като нея, с такъв огромен дух на тези години, е просто да пълни с неописуема енергия просто. Кажете как се казвате първо. Ясен Атанасов се казвам аз. Да, благодаря ви. Много ми е Къде приятно. сте? От София съм. Добре. Много ми е приятно. Така и на мен ми е приятно, че ме навестихте, толкова много хора не искат тук. Просто ми напълнихте душата от всякъде. Но то за нас е специално. Така. Тези моменти са... Кажете сега какво вълнува. Ами аз много започвам да усещам колко е трудно да си родител. Аз не съм все още, но Ще винаги... станете? Да, дай Боже. И винаги съм се чудил, нали, какви са ценностите и на какво трябва да ги учим децата. И ми беше интересно вие на какво сте учили Христо. Не само Христо, аз имам 3 деца. Но всичките са дисциплинирани и оправни. Защото по наше време имаше ред. Имам първи въпрос. Първо, Да, кажете как се казваш. Георги съм аз. Добре. Много ми е приятно. И на мен Официално. ли? Благодаря. Аз поне съм си намислил няколко въпроса и Ма по-кратки да бъдат, че ми абсолютно стигнаха кратки. колината. Абсолютно кратки. Истинаха ми колината. Абсолютно кратки. Кажи ми, моля те, кои според теб са винаги така ми е било интересно, кои са основните причини Христо Стоичков да изгради този силен характер? Отговарям ви директно. Прилича на мен по характер. Тя сякаш е един женски вариант на Стоичков. В смисъл, той е взел много от нея. Дори мини жестовете, които са едно потрепване, страхотна е. Връзката явно там е много силна и аз мисля, че той носи малко повече, може би, нейния характер, тъй като много, много силна тав жена. И като каза, само футбол ще бъда и точка по въпрос. Вие как реагирахте? Никак не съм го спирала никога. За бъдеще, като имате деца, няма да ги спирате от това, каквото те имат желание. Ако си чупят главата? Така, да си чукат главата. То така се случи в моя живот, че моето семейство никой не ме е спирал и ако си чупя главата, те ме подкрепят на 100%. Ако имам честта да изиграя Христо Стоичков, какъв съвет би ми дала ти? Давам този съвет. Ред и дисциплина. Но на това време надали. Защото и аз съм една от тях. И аз хода по дискотеки. Където съм на 80 години. Добре, ако те поканя на дискотека, ще дойдеш с мен. Да. Благодаря ти! Може ли на ти? Разбира Да си се. говорим. Който ви говори на вие, си ходи и пеш до София. Така. Как си ти? Благодаря, добре. Ще започна с първия въпрос, който е... Мисля, че когато един човек е гений, както Христо очевидно е гений в това, което прави, има много завист, има много лоши хора. Много е трудно да признаеш, че някой е по-добър. Според мен е имало много такива хора, още от детството съм сигурен. Да. И може би само той си е вярвал. В самото начало той е бил единствения. А ти в кой момент повярва? Просто от ученическите години. Да. Вече като станах в 7-ми клас, го заведах в спортното училище, там не му стигна за 1 сантиметър, нищо не станало от него, че нямал тая ръст за височина говоря. Да. Гледал съм И това така, как разказва. точно. Знам го това. След време го вода в Ботев, Пловдив, вече като стана 9-ти клас. Значи ти си вярвала и ти горе от самото начало. Вижда, разбира се. Да. Той с топката лягаше, с топката ставаше. Да. Не признаваше абсолютно нищо. Мисля, че майката, бащата
те са, как да кажа, основоположниците на успеха на детето. 85-та година, когато след мача на финала за Купа България го наказват и казват, че повече той никога през живота си няма да играе. Той тогава как реагира? Много лошо го преживяхме цялата фамилия, често казано. Но той каза така: поправят ли ма, ще върва само напред и никога няма да се обръщам назад. Като актьор да имаш възможност да се превъплатиш в такава голяма личност като Христо Стоичков е уникален шанс, а това да имаш възможността да говориш с неговата майка е нещо, което дори не съм си мислил. Какво трябва да направим, за да можем да влезем в неговите обувки, да се представим по най-добрия начин според вас? Характер. Най-вече характер, хъс и никакво отказване. Каже ли, че тръгва за тренировки, някога не съм го пускала да отива. Гледа, че някъде аз съм отишла, той грабни топката под мишницата, на времето имаше гуминетки, грабни топката, гуминетките и отиваше на стадиона. Това му беше и любимото занимание. Той казваше: аз някога ще стана като Пеле. Макар че е бил дете още. Човека просто така, знал, че да, ще стане. че просто отвътре си му идвало и си е казал: тая цел е за мен. Той футбол ще бъде за мен. Оттам нататък трябва да имате малко от малко някаква дисциплина. Те дискотеки просто може да ходите, но рядко. Пушени, цигари, пиени, това трябва да ви е закон. Реда, дисциплината и да не губите кораж. Настъпвате, тъпчете и продължавате напред. Най-ценният съвет, който ми даде, беше да имам непоклатима воля и да съм постоянен в това, което правя. Казвам се Христо. Така ли? Да. Но само една буква бъркат двамата, я? Еми да, Нали нещо такова има? и фамилията ни е еднаква, да. Така ли? Да. Абе, да не съм те родила ти или да съм те оставила някъде, а? Еми, Малко хумор да има. разбира се. Нали? Кажете сега какво ви вълнува. Интересно ми е какъв беше той като младеж в къщи, как се държеше с вас, нали? Кротък, не беше сприхав. След време нормално, като всеки един, нали, както и вие, и който да е било, зависи в каква среда се движи най-вече. Разбира се. Той само с момчетата от отбора се събираха, там в масалата си играеха в футбол. От тренировките, Пак футбол. после пак футбол. Това му беше голямата мечта. Други занимания имал ли е така? Не, Само футбол? сам футбол, абсолютно нищо друго. Просто всичките така ме възприеха, все едно, че съм тяхна майка. Толкова топли сърца и бях много доволни от тази среща. Ни най-малкото ви казва, сме очаквали, че се видим с майката на Христо Стоичков.